Господин Иванов, как възникна идеята? Разкажете ни за началото. Идеята за бизнеса, за който говорим в момента, става дума за производство на хранителна добавка, подпомагаща дейността на черния дроб. Идеята е за използване на изцяло натурални продукти с цел подпомагане на здравето и подпомагане въобще за общото състояние на организма. Като цяло това е тренд, който е в световен мащаб. Имаме късмет в някаква степен чисто природно и географски да живеем в България, чисто климатични и други такива причини. Една голяма част от лекарствените растения, които са популярни в цял свет. В България просто съвсем по естествен начин, без някакво допълнително подхранване или нещо от този род, имат доста по-високи нива на активни вещества в тях. Говорим за примерно популярни лечебни растения, като лавандула, мащерка, така. Нивата на активни съставки и на масла най-вече в тях са доста по-високи от аналогично отглежданите в, примерно, да кажем, голямата част от Западна Европа. Съответно, моят интерес в областта на подобряване и подпомагане на здравето, особено за хора в средна и надсредна възраст, доведе до това, че осъществих контакти, но открих производител на суровина, конкретно говорим за бял трън, с наистина много високи показатели, и след което съвсем логичния начин за развиване на продукт. Нещата минаха през лабораторни изследвания, през тестов период, съответно всички необходими процедури, първо по доуточняване на формата на предлагане на продукта, механична преработка, опаковка, всички тези неща, след това съответно издаване на цялата необходима документация, най-вече в случая, защото има разрешителен режим от Българската агенция за безопасност на храните. Преминаването през техните процедури, като се движехме през него така с доста бързи стъпки, в смисъл не сме се разсевали, в интерес на истината не сме имали някакви пречки или някакви такива неща по пътя. От възникване на идеята и намиране на суровината до излизането на първата партия от готовия продукт на пазара. И целият този процес, да кажем, че отне някъде около година и половина. Какви проблеми срещнахте при реализацията на идеята си и как ги разрешихте? Проблемите бяха като начало чисто технически, защото моята идея беше малко по-различна. По принцип, голяма част от продуктите, които в момента са на пазара, които са на билкова основа, на основата на лечебни растения, представляват химически извлеци от тези растения. Моята идея беше да тръгна в съвсем друга посока. Идеята ми беше да създам продукт, който е изцяло 100% натурален, в който продукта е преминал единствено и само механична преработка, която да го направи подходящ за консумация от страна на потребителя. И това създаде чисто технически някои възникнаха. Просто нямаше, дори не успях да открия литература дори в доста широк ареал на търсене, но да кажем, че с помощта на собствени познания и малко помощ от приятели, втория, от третия опит, нещата се получиха, разрешихме ги техническите проблеми. Оттам нататък трябваше да открием производителна опаковка с необходимите характеристики, защото опаковката трябва да бъде 100% масло и светло непроницаема. Активните съставки в нашия продукт са силно чувствителни към температура и светлина. Съответно, опаковката трябва да бъде 100% непроницаема и за светлина, и да е маслоустойчива.
И това го отработихме. Че в интерес на истината, защото съм чувал много други истории за сериозни търкания, така и проблеми, от страна на регулационен режим и така. В интерес на истината не сме имали такива неща, защото още в най-първата фаза, когато стартирахме продукта, ние минахме през сериозни лабораторни изследвания на продукта. И съответно цялата ни документация, с която след това влязохме в Агенцията за безопасност за храните, беше почти готова още всъщност на една по-предварителна фаза. И това съответно ни даде възможност да преминем по доста по-лесен начин. Тайната според мен е в добрата подготовка, доброто проучване и анализ предварителен, съответно спестяват изключително много затруднения при самата дейност след това. Какви качества са необходими на един предприемач, за да успее в начинанията си? Интересен въпрос, не мога да кажа, мога да говоря от собствен опит. Имам, освен това и наблюдение, имам доста познати, занимаващи се от много отдавна, от примерно 30 години с частен бизнес. Може би най-основното качество, без което, в смисъл, едно единствено, ако трябва да посочим, без което наистина няма никаква вероятност да се случат нещата, е упоритост. Защото целият този процес може да бъде винаги всичко друго, но не и гладък. И съответно, при отсъствие на достатъчно твърдоглавие и упоритост, вероятността, човек, който би се отказал още при първите една, две, три пречки и затруднения, няма как просто да ги върши тия неща. А иначе оттам нататък бих добавил примерно малко здрав разум и скептицизъм, така също не е лош. Не е редно в гората да се ходи с голяма кошница за гъби. Значи, който е тръгнал и в интерес на истината, предполагаме, знаете го правилото, че най-опасното за един бизнес е ранния успех. Истината е, че когато нещата се случат, когато един човек стартира от кота 0, вероятността той да кажем, обстоятелствата така са се случили, в рамките на една-две години още от старта се случи един бърз, така зашеметяваш в проценти успех, вероятността той да не е подготвен за това е по-голяма, отколкото той да не е подготвен за трудностите. Че хората реално по-добре се справят с трудности и проблеми, отколкото с внезапен успех. Как виждате бъдещето на вашата дейност, в каква посока на развитие? Идеята ми работим в момента по още 2 продукта, защото в момента продуктовото ни портфолио е доста късо. И това принципно създава сериозни затруднения при работа с търговски партньори. Търговските партньори по принцип, то не е само в този, в почти всеки бизнес, те очакват от един доставчик той да извади лист с продукти, които да са някаква диверсифицирана продуктова кошница, която към момента ние нямаме, и това аз лично го отчитам като най-сериозният актуален проблем на фирмата и работим по този въпрос. Да се надяваме, че може би на пролет ще успеем да завършим единия продукт, другия в фазата му на проучване за сега не е толкова напреднала. Но идеята в принцип е с постепенно добавяне на продукти, които преминават през същия процес. Значи имаме идея, намиране на необходимата суровинна база, организиране на всички технически подробности,
лабораторни изследвания и оттам нататък тестови период и оттам нататък да се стига до съответно вече до първи тестови партиди и вече разговори с търговци. Истината е, че търговците са едни силно скептични и трудни за работа хора, на които не може да им се продава нещо, което нямаш в ръцете си. При търговец не се ходи с празни ръце. Значи не можеш да продаваш идеи, продават се продукти. Сега някой може да продава идеи, аз не мога да се справя с продаването на продукти. Съвета, който бихте ни дали за в бъдеще? Какъв да е съвета? Да си пишете домашните. Значи, съвета е, че добрата подготовка в предварителната фаза спестява изключително много драми и проблеми в развойната фаза, в самата реализация на продукт, в всякакви, дори когато не говорим за продукт. Значи, колкото повече усилия са положени на фаза проучване, анализ, подготовка, толкова след това по-лесно се случва самата дейност, без значение за какъв тип проект говорим. Повече усилия в първия период спестяват поне една част от безсънните нощи в по-решителната фаза. Не че ги спестяват всичките. И освен това трябва да сте готови, че никога нищо не се случва бързо и лесно. Бързо и лесно, само човек може да се счупи крака. Всичко, което е относително позитивно, се случва трудно, бавно, с усилия, с доста усилия, но накрая пък се случва нещо.